Здравейте отново с въпросите, които ви вълнуват, скъпи приятели, изпратени на нашата електронна поща. Сега ще се спра на един въпрос, изпратен от Константин Димитров, който се интересува от това очакваното увеличаване на количеството гориво за състезанията през следващата година с 5 кг ще доведе ли до увеличаване на скоростта и ще наблюдаваме ли по-бързи обиколки, дали това увеличение ще бъде достатъчно, за да станат автомобилите много по-бързи. Значи като цяло през следващата година посоката на развитие на Формула 1 е автомобилите да станат по-бързи, една идея по-шумни, и в тази посока има много промени. Като в огромна степен увеличаването на скоростта ще дойде не толкова от някаква, кой знае каква гигантска работа в променената работа на задвижващите системи, колкото от измененията в аеродинамиката и в гумите. Тези по-широки гуми, които са предвидени за следващата година, които вече се тестват в последните месеци, и промените в крилата, в начина, по който автомобилите стоят във въздуха, ще доведат до огромно изменение наистина на скоростта. От друга страна, промените, които се правят в момента, ще позволят и по-доброто поведение на автомобилите в турбулентен поток, да стават повече изпреварвания. Така че това просто е една част от един цял пакет от изменения, които трябва да направят спорта по-атрактивен, автомобилите по-бързи, силите до някъде по-изравнени. Знаете, че за до година няма да има ограничения в развитието на задвижващите системи, т.е. стъпка по стъпка всеки ще може да променя своята задвижваща система, без да се съобразява с 32 основни параметъра, които може да променя в хода на сезона. Да, пак ще има ограничен брой агрегати, които да бъдат използвани през годината, но нововъведенията постоянно ще бъдат на разположение на отборите в хода на шампионата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.